Здравейте хора, тук знам, че от много време не съм качвал клипове в канала ми, но сега това е извънредно и затова искам да чуете Аксел, защото имаме много важна новина за вас. Светни се. Здравейте хора! На мен ми откраднаха телефона и затова аз вече не качвам видеа, но добра новина, ще си направя YouTube канал и ще качвам много готини видеа. Тъй като предстои Хелоуин, ние с Иво, двамата ще направим много яко видео как ходим по хората и просто им чудовища. Както знаете, в Америка има скинуокъри и ние сме братята на скинуокърите, защото сме супер пластични